Здравейте! Вие сте с мен Десислава Каранова и с Code Health TV. Тази вечер се намираме на 7-те балкански медицински награди. Ще бъдат отличени лекари, болници, екипи и клиники. Останете с нас! Е Патриция Кирилова, един от организаторите на събитието. Тази вечер ще бъдат отличени много лекари, болници, клиники. Разкажете ни малко повече за тези призове и за самата идея на това събитие. Идеята е, че в България нямаше събитие за медицина на такова европейско ниво, каквото специално аз като пътувам в чужбина присъствам на такива събития. С повече категории, т.е. да не е само една категория за лекар или за болница на годината, да има и различни категории, които да обхванат голям процент и голяма част от дейностите, които медиците извършват. Като започнахме национални награди, сега вече са балкански, тъй като дейностите, които ние имаме като агенция, ни свързват с много хора на Балканите, работим с много от тях и установихме, че има какво да покажем като примери. Страните, които са наши съседи, правят неща, които си заслужават да бъдат отличени и представени. Така създадохме и много медийни партньорства на балканските страни. Турция, Македония, в Сърбия, Албания, навсякъде имаме вече партньорства и представяме това, което се случва при нас. Примерно сега, като го направим това събитие, ще бъде отразено в много други държави. Както вие казахте, има най-различни категории, има все по-нови категории в течение на тези 7 години. А кои са критериите, по които се преценява кой да вземе този престижен приз? Категориите и критериите ги съпоставяме с това, което се прави в Европа като медицински награди. Те са в различен сектор, в смисъл дали са европейски или иновативни медицински награди. Взимаме техни опит, защото ние няма да измислим нищо ново, топлата вода няма да измислим. Критериите също там са поставени и са много ясни и точни. Ние ги описваме и в нашите сайтове. Всеки може да ги види. И се доверяваме изцяло на партньорите, които номинират. Тъй като се оказа, че най-важно е този, който номинира, да бъде достатъчно добре запознат с лекарите и болниците на Балканите, за да може да даде най-доброто и да представим наистина лекари и болници, които са направили нещо изключително иновативно и креативно и са пример не само за Балканите, но и за Европа. Благодаря ви за тези думи. Желаем ви още много години да развивате това събитие. Благодаря ви много. Уважаеми дами и господа, добре дошли на 7-то издание на годишната церемония за балканските медицински награди 2022. За нас е голяма чест да връчим тази награда днес на доктор Ирена Иванова. Болница Свети Иван Рилски, София. Добър вечер. Изключително голяма чест за мен да съм тук. Особено попутя се доктор Вечев, професор Карапостин. Мога да представя нашата болница, където медицината не е само изпълнение, а една екипна работа в продължение на години. Очевидно резултатите са ясни. Добър вечер. Тъй като една от основните цели на телевизия Code Health е именно да отразява всяка една иновация. Щастлива съм, че втората награда, която ще върчим, е пак за иновация, този път в урологията, и тя се връчва на доктор Георги Георгиев. Което може да смога и се осъществи специално за мене, защото за пръв път получавам такава награда. Искам най-вече да благодаря на Господ, че дал ми възможност да срещнат на пътя си на своя живот прекрасни хора, прекрасни доктори, с които имах възможност да работя съвместно. Благодаря ти, Боже, че ги срещнах.
До мен е София Щербак. Здравейте, тази вечер вие взехте приза за алтернативна медицина. Бихте ли ни казали малко повече за това как се чувствате след тази награда и всъщност за вашата дейност и за алтернативната медицина?